Buongiornissimo, evviva evviva Santa Rosalia! Oggi a Palermo è la festa della Santuzza, protettrice della città. Днес в Палермо е червен в календара, за разлика от другите области в Италия. Разбира се, според регионалният календар на 15 юли тук е официален празник, тъй като е празникът на Света Розалия, покровителката защитница на Палермо. И разбира се, днес по-голямата част от палермитанците са в отпуска, тъй като е червен в календара, и така всички са днес калие семенца, мелуна, бабалучи, така типичните специалитети за Палермо. Бабалучи, малките охлювчета, който идва в Палермо ги е виждал със сигурност, сварени и гарнирани с чесън, с много магданоз. Калие семенца са тиквени печени семки и също така печен на худ, който така се хрупка. И разбира се мелуна. Само в Сицилия мелоне означава диня, тъй като на италиански, за който учи италиански, диня на италиански е ангурия. Само в Сицилия се нарича мелуна на сицилиански или мелоне за всички сицилианци. Като разбира се, за чужденците, като чуят мелоне, си мислят жълтия пъпеш. Само за Палермо и за Сицилия това означава диня. Защо се включил на Булгара Палермо? За да ви поздравя преди всичко с така този чудесен понеделник, началото така на седмицата. И разбира се, тъй като повечето от вас, които ми пишат много често за видовете паста, днес така и поради миналия път единият от въпросите на Спас Янков, днес ще приготвя за обяд, за празничния обяд, една чудесна дълга паста, тъй като видовете паста, които така със сигурност много от вас вече познават, са така наречената паста пиккола, за който учи италиански, малката къса паста, паста корта, късата паста, които могат да бъдат тортильони, пенете, ригатони, и разбира се дългата паста. Като в този случай днес ще приготвя тези чудесни спагетони, тъй като обикновено спагетите са спагетини, спагети или спагетони. Тези са доста така големи като диаметър, ръчно направени са от една сицилианска марка и са така наречените спагетони артиджанали и сикати. След производството им биват нанизани на едни така огромни бастуни, би ги нарекла на български, оставят ги така да увиснат и след това биват автоматично отрязани и изсушени. Виждате, доста голям диаметър, чудесни за различни сосчета. Аз днес ще ги приготвя с едно невероятно вкусно сосче, с песто от радикио и от панчетта. Разбира се, вие бихте могли да направите също различни варианти с нормално песто, също така с грахи с панчетта, с гъби, с така разбира се чудесният сос рагу, за който вече съм ви разказвала. В групата Палермо Сичилия la cucina di una bulgara Палермо има невероятно много рецепти и бихте могли оттам евентуално да опитате и разбира се, ако приготвите някой от тях, да я споделите с нас. Oggi la giornata della Santuzza di Santa Rosalia, sicuramente tantissimi calie semenza, meluna, поланке. Поланке, за който така му се случи да дойде в Палермо, в Сицилия, и чуе на плажа поланке, ке сембра, все едно чувате поланкеп. Това са варените царевици с това име, за разлика от италианското паноккия. Тук бихте могли да си вземете варена царевица. Разбира се, седмицата започва с доста високи температури, така че всички посетители на Сицилия биха могли така да вземат мерки предварително. И преди така да се стряскате от това, което
публикуват в България, тъй като множество хора ми писаха и ми звъняха, приятели и познати, след излизането така на бюлетина на Външно министерство миналата седмица. Вижте, разбира се, можете да следвате това, което те дават като така информация, но на местно ниво нещата са съвсем по-различни. В момента, тъй като и до снощи някои от вас ми писаха за информация относно идване поради така изригването на Етна, в момента качването на вулкана е разрешено до 2500 метра надморска височина. Разбира се, тъй като отново от вчера има нова активност на единият от двата активни кратера в момента. Евентуално, както казвам на повечето от вас, при евентуално по-сериозно изригване, това, което би се случило, както се случва много често в Катания, градът, който живее от векове с вулкана, е отново да се напълнят улиците с пепел и разбира се да има евентуално проблеми с кацането и излитането на някои от самолетите. Но реално така по-сериозни проблеми, освен тези, няма, тъй като обсерваторията, вулканичната обсерватория, която е горе, точно на Етна до кратера, е винаги активна и прави постоянен контрол. Опитайте спагетони, ако така обичате дългата паста. Ако все още не сте се записали в канала YouTube на Булгара Палермо, направете го. И преди така да ви поздравя, дъщеря ми благодари на всички онези от вас, които изпратиха поздравления за рождения ден. Тя се прибра от Шотландия и ви благодари сърдечно. До скоро! От Una Bulgara Palermo buon inizio settimana! Успешна нова седмица на всички!